тази сутрин продължава с чети етикета. Знаете, в това време си е запазено за рубриката чети етикета. Тази седмица и въобще в това предаване ще говорим за условията на пандемия, обаче прегледани и погледнати в през работните ни места. Всяко четвърто нарушение на трудовите права е свързано с забавяне на заплатите или с неплатени възнаграждения. Това се посочва в годишния доклад на КНСБ за нарушение на трудовите права в страната през миналата година. Всеки трети получен сигнал е за неспазване на противоепидемичните мерки от работодателите, също смятат от синдиката. От КНСБ настоява дори за законови промени, свързани с регламентиране на трудовите права при наложена от пандемията работа от вкъщи, така наречения home office. За всичко това, за всички тези интересни ъгли и нюанси по темата, ще говорим след малко и ще имаме дискусия в студиото от двете страни, синдикати и работодатели. Но, нека първо да видим малко данни и какво всъщност ни казват синдикатите и по-конкретно от КНСБ. Виждаме сега вълна от сигнали за злоупотреби с правата на работниците по време на пандемията, за това сигнализират от КНСБ. За неизплащане на работни заплати процента е 25, нарушения с работното време, почивките и отпуските отново близо около 25%, малко по-надолу 24,7%, неспазване на осигурителните права около 20% и използването на социалните мрежи като начин, вероятно, за контрол, не знам, сега ще попитам. И синдикатите 3,6%. И още сега от данните. Безопасността и прилагането на мерките срещу COVID са сред най-често подаваните оплаквания. 37,5% от служителите сигнализират за неспазването на мерките на работното място. 22% са за принудителното използване на платен отпуск. Има сигнали и за прекратяване на трудов договор след заразяване с COVID. Също за неизплащане на добавки на работещите на първа линия, така се подават сигнали и в тази посока, което виждам, че е около 5%. Също интересен нюанс и още. Къде обаче са и най-много от сигналите за нарушения, които КНСБ са получили? Виждаме от картата в Пловдив, в Велико Търново, Габрово, Смолен, Хасково и Стара Загора са най-много. Средно над 10% във всяка от тези области. На другия край най-малко сигнали са подарени от област Видин 4%. Виждате процентите, които са тук и на картата, която много ясно показва и очертава тенденциите. Сега, за трудностите пред работниците и бизнеса по време на пандемия ще ви разкажем в следващия репортаж, за да видим наистина така коментара и на бизнеса и на служителите, които трябваше да проявят много сериозно търпение, докато изчакат отварянето отново на работните места и зелената светлина да се върнат отново на работа, след което продължаваме с разговор и дискусия в студиото. Здрасти, как си днес? Здрасти, Рали, добре ти. Супер, готов ли си за трен? Винаги. Хайде. Рали Заславова е фитнес инструктор в спортна зала в Ямбол. Връщането на работа след месеци на изолация е трудно и за нея, и за клиентите. Искам да си по-близко до уреда, за да има повече тяга. За Ралица пандемията била истинско изпитание. След като залата затворила, опитала да продължи с тренировки на открито. Аз минах през много състояние. На силна депресия, на силна апатия, на разочарование. Не вярвах нито вече в обещанията, че ще се отвори след 10 дни, след 1 месец, след 2 месеца. Потъваш и не знаеш това цялото кога ще свърши. Признава, че оцеляла с помощта на брат си, който й помагал финансово. Ако не беше той, аз нямаше да мога да си платя сметките, нямаше да имам какво да ям. Това е чудовищно. Заведенията също поеха удара от кризата. Собственици разказват, че започват от нулата и ще се съвземат с месеци. Две чаши за безалкохолно, малко лед. Този ресторант в Ямбол освободил половината от персонала си заради пандемията. Много от хората, изпратени в неплатен отпуск месеци наред, сега пак работят тук. Беше трудно за тях и за нас. Не знам как оцеляха, но успяха да изчакат положението и да се върнат на работа при нас. Имаше малка помощ от държавата, но недостатъчно. Недостатъчно. Според ресторантьори ще са нужни месеци, за да излезе бранша от кризата. За тази сутрин Дания Танасова. И така,
отворихме различните нюанси на въпросите, които ще коментираме. И сега казвам вече добро утро на моите събеседници, Чавдар Христов, вице-президент на КНСБ, и Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камера. Добре дошли при нас. Добре. И така, направо започваме с конкретните изводи на КНСБ. Всяко четвърто нарушение на трудовите права е свързано с забавяне на заплати или с неплатени възнаграждения. Толкова ли сериозна е картината? Картината е сериозна, и то не само сега, а тя е традиционно сериозна. Вече сигурно са позабравени усилията за законодателни промени преди около 3-4 години. Проблема продължава да съществува и той се обостри в условията на кризата, и то обективно поради икономически причини също. Така че това сега е разбираемо, но този факт дава основание да се търсят нови решения в законодателен план. Госпожо Минчева, съгласявате ли се с тези така доста остри и, как да кажа, сериозни констатации от страна на синдикатите? Вижте, типа нарушения, които са констатирани през тази година, за мен са напълно очаквани предвид пандемичната обстановка и целият законодателен хаос, който беше създаден от правителството в опит да реши проблемите по някакъв начин. Нормални в 25% от оплакванията да става въпрос за неизплащане на работни заплати. Нормално ли е това? Ма не е нормално. Значи, оставям на страна какво казват правните норми, какво е достигнало, какво равнище по отношение на този въпрос е достигнало законодателството, политиката. Поради кризата действително имаше икономически затруднения за определени работодатели да изплащат на време и напълно. Имаше години наред, при които ние имахме задължение за годината около 60-70 милиона лева неразплатени. Сега доклада на ГИТ е далеч по-малка сумата, но тя продължава да стои. За нас тия причини са ясни, разбираеми са, но въпреки това е необходимо да се намерят мерки, за да не констатираме на нарушението. А работодателите успяха ли обаче да влязат в положението на своите служители и така адекватно да реагират в условия на пандемия и съответно да спазват все пак правата им, така че и да ги задържат? Знаете ли, вероятно ще ви изненадам, но когато дискутирахме част от мерките, касаещи подкрепа на заетостта, всъщност работодателите търсиха начин как да защитат интересите и на своите служители. И винаги в дискусиите и с ресторантьори, и с фитнеси сме разсъждавали как е по-добре да стане, за да не ги обвиняват служителите, че те злоупотребяват и не искат да им помагат. Тоест, имаше една такава вълна на солидарност. Господин Христов, съгласен ли сте с това? Картинката е пъстра, различна. В най-пострадалите вие концентрирате, насочвате вниманието към ресторантьорство, фитнес зали, има и други услуги, при които се срещаха тия проблеми, хотелиерите и така нататък. Картинката е различна. Много е важно бизнеса, хората, които управляват, да имат коректен човешки подход към наетите работници и служители. Тогава, когато това го има като принцип, като отношение, нещата общо взето се решават. Знаете ли, направи ми впечатление нещо, което вероятно сега ще е важно и за по-младата ни аудитория. Служителите са сигнализирали за намеса върху личният им живот в социалните мрежи. Такива сигнали вие подавате от КНСБ за около 4% от случаите. Миналата година и по-миналата година направихме един обход почти из цялата страна с реални контакти с хора. Появява се един нов проблем на фона на всичките ни проблеми в труда, и той е наборяването с тия малки джаджи, извинявам се за израза, с които вече нашия живот е орисан да продължава напред, и използването им в работно време, влизането в социални мрежи, пренасенето на факти от работата в социалните мрежи, по някой път действително поради липса на култура, поради липса на разговор в тая посока, поради липса на търсене на общ така подход към решаване на този проблем, има основания от страна на определени работодатели да взискват. Но тук се явява отново проблема, че нямаме регламент в тая посока. Никой не ми е забранил и не ми е казал аз какво трябва да влагам в мрежата или не. Дайте ни пример, госпожо Минчева, в какви случаи работодателите могат да се бъркат в личното ни пространство или да следят социалните ни профили, да кажа, социалните мрежи? Виждате как дигитализацията размива понятието работно време. Примерът е много добър. Докато аз съм на работа и съм в личния си Фейсбук, следва ли работодателя да ми заплаща това работно време? А как го установявате?
дали работника е във Фейсбук, например, или си върши работата? Говорим принципно. Когато сме на работа, би трябвало времето да е отделено за работа. Когато имаме почивка или сме извън работно време, би следвало да се занимаваме с нещата, които на нас са ни интересни. Има си една стара разпоредба, която казва, че работника е длъжен да пази доброто име авторитета на работодателя. Тоест, сега технологиите позволяват не ние да разкажем нещо на някого, а да го направим публично във Фейсбук. Така че това не е нещо ново, просто начините, по които това може да се направи, се променят. Тоест, ако не сме се изказали много добре за фирмата, за бранда или за работодателя си, можем да получим критика. Това е също много условно. Какво означава доброто име на работодателя? Кой е работодателя? Директора Петров или предприятието Хикс? Когато аз кажа нещо за директора Петров, аз не казвам нищо за работодателя, макар че той представлява работодателя. Давам този пример, за да кажа, че и нашето законодателство и тия изисквания, за които госпожа Минчева говори, са вече устарели. Необходимо е да има нов прочит, ново интерпретиране на живота. Вижте обаче, работодателите срещат трудности. Само една графика на финала на разговора да покажем от тяхна страна, защото и те си правят техните собствени изследвания. Вие може да обобщите данните, но доколкото разбираме, много трудно за вас да проследите качеството на работа в домашна среда, така наречения home office. И направихме едно проучване точно година след обявяване на пандемията, за да видим всъщност как са се справили работодателите с преминаването от присъствена работа към работа от разстояние. Защо това беше интересно? Защото основната промяна, която се случи през миналата година, че тази доброволна по правило и по замисъл форма на организация на работа се превърна в задължителна. Много фирми нямаха готовността едни физически процеси да ги трансформират в дигитални. По-малко ли работят хората в домашна среда? Какви са вашите изводи или повече? Много е различно. Има много предизвикателства и за работещите, и за работодателите. Има оплакване от това, че има затруднения в комуникацията. Има затруднения в обратната връзка. Има влошаване на екипното взаимодействие. Всички тези неща, които сме свикнали да се случват в офиса, в това число е да разговаряте с колега, да обсъдите някой проблем. Те се затрудняват и забавят в една дигитална и отдалечена среда. Същевременно при добра организационна култура и управление на времето, резултатите биха могли да се подобрят. Да чуем, господин Кристо, за финал. Поначало е спорно дали трябваше в закона за извънредното положение да се въвежда текст, който даваше възможност на работодателя едностранно да разпореди преминаване в режим дистанционна работа. Принципът беше нарушен, който е установен в Кодекса на труда, че това е доброволен метод. Тоест, ако искаме. Ако искам. Прецени се, че с оглед на пандемичната обстановка трябва да има работодателя това право. И от тук нататък тръгва една верига, която се натрупва като снежна топка от проблеми. Аз работех в домашни условия повече време, по-интензивно, отколкото ако съм в служебното си помещение. Чувам подобни отзиви от други колеги. Но кой може да каже обективно? Ето, това е големия въпрос. Да. Как ще се проследи този процес? Отваряме още една вратичка, за която можем да проведем отделен разговор тук в студиото на тази сутрин. Много беше интересно това, което ни казахте. Ще следим вашите изследвания. Разбира се и сигналите, които подавате към нас. Ние продължаваме след малко в тази сутрин с още теми, заедно с Златимир Йочев. Останете с тази сутрин.